отново. Къде го отново. Да, проблема. Може да не е попаднал. Той явно е бил отвързан. Тя е вързан един до друг, не е за сливата, виж малко. Как са се отървали, не знам. Не са отървали. Да, то още не е ясно. Аз виждам, че му тече кръвта по крака. Да. Той бяга. Така от тази страна. Да. Там ли са били вързани? Тук са били вързани другите. Успели са да скъсат въжето ли? Не, аз им срезах въжето. Да. Да. Ето, гледай каква мъка е. Страшна работа. Гледай, виж тук къде ги допчил. Да, тук е кръвта където е. Да. Отзор виж кой. Или се сливат отзор. А он е гледай кой е направил сливата. И в моето място. Да. Вързани, но никой няма била. Да. Зор. Значи той да отгледай коня, да му го заколи. Той го е въртял в кръг. Той го е въртял в кръг. Не. Всичко чупено и тогава го и заклал. Виж къде го е допчил сърцето. И е тук отдолу го е дупнал. Или това от сърцето. От сърцето му къде. Ще видим пак при другия. Не е много 10 дена, ама 10 дена са много. 10 са около. Да. Тя коя беше кобилката? Ето 30 са коли. Да. Това е майката на тия коли. Тази бялата.